Мислям всички, аз съм Лили. Ето, може, аз се абонирате сега. Аз съм в къщата на баба Ванга. Ето. Обаче, после ще ви я покажа, ама последно. Нека сега да ви я покажа. Ето тук е спяла. И там има едно легло. Обаче после ще ви я покажа. Ето. И това да видите. Тук е приемала посетителите, да говориш? Да. Тук е приемала. Тази стая е приемала посетителите. И ето там има даден снимка. Телефон стар, телевизор стар. Врата стара. Знаеш на това столче се е почивала баба Ванга? На това столче се е почивала баба Ванга. Аз слагаме вализка. Ето, може да видите. Тук. Ето се е почила баба Ванга. Айде, Марина. Хайде, може малко да стане малко не много шумно, защото тук има косачка. За малко и чайте да избягаме. Бягаме. Добре. Избягахме на голяма дистанция от шума. Ето тук може да видите баба Ванга. Тук е седял. Тук. Не знам. Добре. Това беше от мен, приятели. Чао! И до нови срещи!